Аз съм Александър Везенков, на 28 почти години и съм състезател на Сакраменто Кингс. Коя зодия си? Лъв. Лято или зима? Лято. Блондинки или брюнетки? Брюнетки. Море или планина? Море. Кола или мотор? Кола. Ски или сноуборд? Нито едно от двете. Кога започна да се занимаваш с баскетбол? На 6 години, но от 3 годишна възраст се помня винаги в залата, винаги с една топка. Кой запали в теб любовта към баскетбола? Баща ми. Той беше състезател и в Балкан, и в Кипър, и във Франция. Не съм го гледал на живо, не помня много неща, но гледал съм касетки и по начина, по който той ми обясни за играта и той ме запали. Той ми беше така като идол и той все още ми е. И той ме запали да почна да играя и да искам да ставам все по-добър. Можеш ли да продължиш следното изречение? Аз стигнах до тук, защото... Защото работата, която вложих, особено през последните години, беше това, което ми даде самочувствие, което подобри моята игра и което ми даде абсолютно всичко, за да мога да се чувствам добре и да мога да се развивам и да стигна до където съм в момента. NBA е грандиозно постижение за толкова млад играч като теб. Какво следва по-нататък? Някои хора казват, че е по-лесно да стигнеш там, но по-трудно да се задържиш. Така че аз искам да се задържа. Искам да докажа, че това не беше просто една спонтанна година или нещо случайно, че имам място там. Знам кои са трудностите и знам колко много трябва да работя и колко много неща трябва да свърша. И се надявам да съм здрав и с малко късмет всичко това да се реализира. Кои са трите основни качества на всеки един спортист, не просто баскетболист? Всеки има различни качества, но мисля, че това, което отличава големите от много добрите играчи, защото разликата е минимална, но мисля, че това да са постоянни. Постоянството е много трудно и виждате, че при най-големите това се случва години наред. И второто е, когато срещнат трудност, знаят как да я преодолеят и никога не се отказват, никога не показват емоции, дори да са в най-тежките моменти и знаят как да преодолеят абсолютно всичко с много работа, физически и психически. Ако не беше баскетболист, най-вероятно щеше да си? Не знам, но така един адвокат може би, защото така ми харесва да гледам истории, да гледам какво се случва и как адвокатите се надявам да работят за доброто и на техните хора, но и на държавата и за обществото доброто просто и мисля, че така бих се занимавал с това. Ако можеш да премахнеш едно свое настоящо качество за сметка на ново, кое би било то? Мисля, че нищо не бих променил. Да дадеш нещо, за да вземеш нещо друго, може да е опасно накрая, така че имам със сигурност и минуси, и плюсове, но се радвам за това, което съм. Личност извън света на спорта, която те вдъхновява? Извън спорта... Не мога да кажа, че имам, но в спорта така... В други спортове мога да кажа така, примерно Новак Джокович е една личност, която се възхищавам и гледам абсолютно всеки един матч и турнири и какво прави и просто е невероятен. Кои са твоите идоли от света на баскетбола? Така, нямам идоли, но просто харесвах играта на Дирк Новицки, със сигурност и Стеф Къри, защото мисля, че всеки един от неговата позиция промени баскетбола и промени последните години. Виждаме Стеф Къри как всичко стана по-далече и по-далече от къде може да стреля и че много трудно могат да го пазят. На какво би заложил повече? Таланта или упоритостта? Мисля, че упоритост, защото на високото ниво всеки един има талант и всеки, за да те вземат на високото нещо, са видяли в теб. Но мисля, че упоритост и да работиш много върху себе си е това, което може да ти изкачи на другото ниво. Кой е най-големият риск, на който си способен, когато става дума за победа? Абсолютно всичко. Ние играеме за да победиме. Не е титлата или не. Титлите са най-важното нещо, но със сигурност ние работиме
10 месеца или години наред, за да спечелиме тази титла. Така че за победата и за титлите бих дал абсолютно всичко, което имам на терена. Betano BG. Твоята игра на друго ниво.